Здравейте, драги приятели! Имам радостта да ви приветствам с добре дошли в новото видеопредаване на Здрав живот по Точа. В предаването ще разглеждаме теми от природосъобразния начин на живот, здравословното хранене, дишане, упражнения. Ще се опитаме с това предаване да бъдем полезни за това да създадем една по-добра здравословна култура на всеки от нас. Ще се учиме от всички, които могат да ни покажат нещо добро, което да приложим и да подобрим живота си. Надяваме се всичко това да е за добро. Така, сега започваме с първия брой. Преди няколко дни в едно друго предаване един от гостите каза: трябва да обичаме водата, да обичаме храната. И тогава се запитах, как така да ги обичаме? Как да излучиме любов към една чаша вода? Това ми беше така един въпрос, който се запитах. Представих си една чаша вода и се опитах да излуча любов към нея. Да си призная, много не ми се получи. Но ето, имам и тази ябълка. Но мислейки си още за този въпрос, как да стане това нещо, в един момент се замислих и си представих Рила планина, лятото, едни хубави бистри поточета, чиста вода. Представих си как слизам долу, как е се изпарила в небето, после е паднала като дъжд или като сняг. И тогава в тази представа в мен се роди тази топлинка и можах да излъча. После си помислих същото и за ябълката. Ако само така я погледна, с нея ми е по-лесно, отколкото с водата, мога да излъча любов. Но ако си помисля как е расла на дърво, как през пролета пъпчиците са започнали да набъхват, да се разтварят, цъфнали са едни цветове. После при тези цветове са дошли пчелички, те са ги опорашили, част от цветовете са вързали, после са станали едни мънички ябълчици, започнали са да растат слънцето. Да си представям как е грело цялото дърво. Сутрин, когато е изгрявало първите лъчи, как са докосвали ябълката. Вечер звездите, как е била в песента на звездите. Като си представя цялата тази красива картина, дори като стигна до това, накрая са семчиците, от които, ако бъдат посяти, също може да изникне по едно дърво, което да дава още ябълки. Тази представа в мен ражда една още по-голяма топлота и обич, която мога да излъча към ябълката. И така този метод ми се стори подходящ да започна да го прилагам. Разбира се, веднага след като минаха тези мисли в мен, си спомних как съм чел учителя Петър Дънов казва: като вземете една ябълка, ще се разговаряте с нея. И чак сега някак си още по-образно разбрах как мога да разбирам това за себе си. Да общувам малко повече с разумното в нещата, които ще приема в себе си. Защото тази представа би могла да бъде продължена и да се попитам кои са тези сили, които стоят зад водата, кои са тези сили, които стоят зад ябълката, кой е техния произход и как така се оформила. Колкото повече въпроси си задавам и колкото повече красиви образи се раждат в мен, толкова повече аз се свързвам с тази ябълка и с чудесата, които тя носи, или с водата. Надявам се моето споделяне на тези размисли да е отключило нещо във вас. Ще се радвам да споделите вие как постъпвате, какви мисли имате, дали нещо друго сте открили. Много ще се радвам да продължи дискусията и всички заедно да се учим. Благодаря. А втората тема в
предаването по Точе, днес ще бъде за първата хапка. Тя едната тема прелива в другата. Преди време прочетах, преди доста години, от Пол Брек. Той казва така: първата хапка трябва да е нещо сурово. Да го изядете и да го сдъвчите добре. Защото така казваме на тялото си, че това е което ни носи сила и живот. И вие може би знаете, когато човек е много гладен, всичко му се ослажда. И колко по-хубаво е, ако това бъде или ябълка, или морков, нещо живо и необработено. Защото така, това е най-близко до програмата в телата ни. Ако така се научим всяка първа хапка от всяко ядене да бъде с нещо живо, така постепенно ще може да изменим храненето си към малко по-здравословен избор на продукти. Но също така, ако първата хапка я сдъвчим по-добре от всички останали, то малко повече пътеш, примерно 5 пъти повече, дори и да не броим, но на първата хапка да обърнем малко повече внимание, така се свързваме още повече с този чуден свят, който носят природните дарове, а и самото сдъвкване вече ще доведе до по-лесно усвояване, повече слюнка ще се отдели, по-лесно ще се храносмели цялата храна и ще доведе до по-малко токсини при разграждането й. Има и трето нещо, че центъра на глада е в мозъка и той регистрира, когато хранителните вещества в кръвта намалеят. А после, когато започнем да се храним отново, за да се насити кръвта с хранителни вещества, трябва да мине малко повече време. А колкото е по-добре смляна храната, толкова по-бързо ще премине тя в кръвта и ще получиме сигнал, че имаме хранителни вещества и тогава центъра на глада ще спре сигнала, че сме гладни. Понякога това не се случва, защото ако се храниме бързо, може по-скоро да усетиме запълване на стомаха, отколкото да се случи този естествен процес. Именно за това по-бавното дъвчене и особено на първите хапки е много важно. Виждате, разгледахме този въпрос от три аспекта. Вярвам, може да има и още няколко аспекта, но тях ви предлагам да ги откриваме с практиката. И така, сега за една седмица моето предложение е всички заедно да започнем да дъвчеме първата хапка малко по-дълго време и освен това да се стремиме да бъде от възможно по-непреработена природна по възможност и сурова храна. Морков, ябълка, зависи какво ядеме, зеле, парченце ряпа, ядки. Така, в този опит ще може да опитаме и да приложиме и знанието от предишната тема. Да се свържиме с малко повече, да се разговорим с това, което ядем. Понякога не винаги може да успеем, но важно е да опитваме и да се стремим. Понякога може да се случи да забравим. Това може би е нормално, но от време на време, събуждайки будността, да се връщаме отново към правилното и колкото повече упорстваме в това, толкова повече ще се приближим до онова, от което сме се отдалечили. Това да знаем как да живееме по-природосъобразно. Така че да бъдем по-здрави, по-енергични и по-хармонични с цялото. Благодаря ви, че бяхме заедно в този първи брой на предаването по Точе. Пожелавам ви всичко най-добро, хубави дни, радост и вяра в доброто. Благодаря.